Ако искате да видите какво означава перфектните растения, вижте тези краставици. Цвят луксозен, тъмнозелен. Вижте листата, големи, наситени, точно каквито трябва да бъдат. Кубинската и брашнестата мана изобщо не ги виждам, няма ги. Ето това е луксозният цвят, който гоним. А на всичкото отгоре и връзват като луди. Вижте, от всяко листо по две краставички, две краставички, две краставички. Краставиците дълги и тъмнозелени, просто уникално. На височина вече гонят около 1,50, но колкото и бързо да растат, не могат да настигнат все още доматите ни, които вече гонят 1,80. И както гледам, уверено вървят нагоре към тела на 2 метра. Растенията ни преливат от сила и са пълни с плод. Вижте за какво става въпрос. Втора китка, първа, пълна е. Буквално нагоре всичко връзва, без нито един абортирал цвят. Ето вижте, сега ще ви покажа. Трета, четвърта, дори пета. Вижте какъв цвят. Ето и на другото растение. Четвърта, пета. Просто уникално. И най-хубавото е, че този феноменален резултат сме го постигнали без добавянето на купища минерални МПК, торове и микроелементи. Вижте, връзва като лудо. Тайната се крие в една проста, но гениална комбинация. Калитек и Атлас Тера Амино. Атлас Тера Амино е българският биостимулатор, който е истинска бомба от хуминови, фулвинови и аминокиселини. Всичките му аминокиселини са в свободна форма, което активира метаболизма на растението да работи 2 пъти по-бързо. А Калитек има ли смисъл да го коментираме? Това е високо концентриран течен калций, обогатен с микроелементи. Когато ги комбинирате, става магията. Атлас Тера действа като хелатор, хваща калция в Калитек и го вкарва директно в младите цветчета и плодовете. Така вие давате на растенията си мощен строителен материал. Аминокиселините стимулират ударното делене на клетките в зоните на цъфтежа. А калцият веднага циментира тези нови клетки, правейки доматите здрави и силни. С тази комбинация вие буквално спирате върховото гниене само за няколко часа. А резултатът е силен цъфтеж, без окапване на цветовете, без върхово гниене и без напукване на плодовете. Ако искате да се здобиете с тях, линка е в профила. Успех!